4R сме различни, защото работим професионално и въвеждаме в България най-модерните персонализирани лечения от световната практика. Доктор Бакърджиев, моля, представете медицинския център, в който се намираме. Намираме се в медицински център 4R, първи в България, който се занимава с регенеративна медицина. Какво представлява регенеративната медицина? Регенеративната медицина е един сравнително нов клон от медицината, който се занимава с използването на стволови клетки за възстановяване на изхабени или увредени тъкани и органи. Моля, разкажете повече за стволовите клетки и тяхното приложение. Стволовите клетки са доста видове. Те са с нас през целия ни живот и непрекъснато поправят това, което се изхабява или по някакъв начин уврежда, но в допълнение към тъканно-специфични или органоспецифични стволови клетки ние имаме в себе си един резервоар, така наречените мезенхимни стволови клетки, които са в заспало състояние. В медицинския център 4R ние изолираме тези стволови клетки и ги използваме, като ги активираме, поставяме на место, което се нуждае от поправка или обновяване. Къде се използват стволовите клетки най-често? Тези стволови клетки могат да се използват във всички области на медицината, като започнем от репродуктивна система, стави, дискове, нервна система, мускули, очи и на практика навсякъде. Доктор Бакърджиев, представете екипа, с който работите. Основната част от екипа, с който работя, това са медицинска сестра Поля Лесова и доктор Мариан Дуканов. Аз съм доктор Мариан Асенов Дуканов, специалист, анестезиология и интензивно лечение. Моите основни функции се изразяват в преглеждане на пациента и неговата консултация, подготовка за извършените манипулации. Присъствам през цялото време до изписването на пациента от клиниката и извършвам специфични манипулационни действия в практиката на медицината да имплантирам съответните подготвени стволови клетки. Основната функция на Поля е да накара пациентите преди и след извършването на съответните медицински манипулации да се чувстват комфортно, спокойни, особено на това место, на което се намираме, което е операционната на медицински център 4R. Освен това, Поле помага както на мен, така и на доктор Дуканов да успеем да се справим с предизвикателството на тези процедури. Разкажете за вашите проблеми и какво очаквахте в медицински център 4R. Здравейте, казвам се Христо Радев. Проблемите ми започнаха в края на 2022 година с остра изразена болка в кръста. Започнах да обикалям по всички възможни лекари. Уви, лечението не даваше никакъв резултат. В началото на 2023 година получих вече и парализа на левият крак, което беше съпроводено с наистина доста силни болки. Живеех на болкоуспокояващи инжекции, комбинирани с хапчета. През това време съответно пробвах физиотерапии, санаториуми, лечебни процедури и абсолютно всичко, каквото е познато на медицината. Обиколих много хирурзи, няма да ги споменавам, но от всякъде чувах едни и същи думи. Шансовете да ходя след операциите бяха между 30 и 50%, което мен не ме задоволяваше. Така си карах до 2024 година, когато по случайно се запознах с доктор Бакърджиев и разбрах за клиниката 4R и нейната дейност. При преглед се
установи, че шанса за пълно възстановяване на прешените на гръбначния стълб е около 80%, а шанс за влошаване няма. Това ме подтикна да предприема новото експериментално лечение, което се предлага в Център 4R. Как премина процедурата в Център 4R? Самата процедура в медицински център 4R се състоеше в извличане на стволови клетки от моето тяло и съответно да ми бъдат инжектирани същите стволови клетки в прешените на гръбначния стълб. Разкажете за реалните резултати от терапията с стволови клетки. След провеждане на процедурата, първите резултати започнах да усещам между 4-та и 6-та седмица след провеждане на процедурата. Разбира се, това беше съпроводено с огромно облегчение и намаляване на болките. Аз оставих и всички болко-успокояващи, които вземах до този момент, защото просто нямах нужда от тях. Какво искате да кажете на екипа от Център 4R? Искам да изкажа моите огромни благодарности на доктор Бакърджиев, доктор Доканов и целият екип на Център 4R за това, че успяха да върнат моят нормален начин на живот и съответно аз да мога да продължа да изпълнявам моите служебни и домашни задължения, така както ги изпълнявах и преди да ме сполети това лошо нещо, наречено дискови хернии на лумбалният дял на гръбначния стълб. Благодаря ви от сърце.